спящата красавица. Имало едно време един цар и една царица, които от много време искали да имат дете, но все не им се раждало. Един ден чудото най-после се случило и царицата родила момиче. Младата принцеса била толкова красива, че царят от радост не можел да си намери място. В нейна чест за кръщенето й организирали голямо празненство. Всички 7 орисници пристигнали в кралството, за да дадат своите дарове на малкото ангелче и да й пожелаят своите желания. Тъй като били специални гости, кралят наредил да им приготвят на всяка по едно златно ковчеже, в което имало нож, вилица и лъжица. Всички изработени от чисто злато и украсени с чисти диаманти и рубини. Докато гостите се радвали на угощението, вратата се отворила с трясък. Била стара и прегърбена фея, носеща черни одежди. Царят веднага поръчал да й донесат златна посуда, но нямал за нея ковчеже, тъй като бил поръчал само 7. Старата орисница много се обидила и казала, че не я уважават достатъчно и решила да прокълне младата принцеса. За щастие до нея стояла млада и добра орисница, която усетила намеренията й и се скрила зад завесите. Всички орисници станали от масата и се наредили да отправят своите пожелания на детето. Най-младата пожелала принцесата да бъде най-красива. Заклинанието на следващата било да има добра и щедра душа, а третата да прави всичко с лекота. Четвъртата и пожелала да танцува леко и грациозно като лебед. Петата да пее с глас като на Славей, а шестата да свири на музикални инструменти с лекота. Дошъл редът и на старата орисница, която се навела над детето и рекла: „Нека царската дъщеря да се обуде навретено и да умре!“ След това се засмяла ехидно. В този момент 7-та орисница, която се била скрила зад завесите, излезнала и извикала: „Успокойте се всички! Принцесата няма да умре, а ще изпадне в дълбок и дълъг сън, който ще трае 100 години. И когато те минат, само целувка от истинска любов ще може да я избави.“ За да защити дъщеря си, царят заповядал да се унищожат всички вретена в царството. Минали се 15 години и нищо не се е случило. Но един ден младата принцеса се разхождала из двореца, когато забелязала нещо много интересно. В една малка стаичка стояла възрастна жена и въртяла своето вретено. „Какво правите, госпожо?“ попитала принцесата. „Въртя, ваша чест. Може да пробвате и вие, ако искате“, отговорила жената. Но в момента, в който момичето хванало вретеното, острият му край се забил в пръста й и тя паднала на земята. Възрастната жена извикала за помощ и веднага се стекли хора да й помагат. Един пръснал вода на лицето й, друг отпуснал малко роклята й да не би да й пречи да диша, трети масажирал ръцете й, но въпреки всичко принцесата стояла неподвижна на земята. Дошло време и кралят наредил да положат принцесата на меко легло, обсипано от злато и сребро. Тя спала и спала, но красотата й останала непокътната и изглеждала като ангел. Съобщили на орисницата какво се е случило и тя побързала да стигне до кралството. Като пристигнала и видяла какво е станало, мисълта, че след 100 години принцесата ще се събуди, заобиколена от непознати, я изплашила. Затова тя приспала всички в кралството в дълбок сън. Гледачки, икономи, стражи и дори малкото кученце на момичето. Кралят и кралицата изтрили сълзите си, целунали детето си по челото и наредили никой да не се допуска в кралството. За по-малко от 15 минути
Целият замък бил покрит с дебели храсти и бодлива тел и никой нямал смелостта да прекрачи прага му. Годините си минавали и кралят и кралицата се споминали. Кралството потънало в тишина и спокойствие, а принцесата продължавала своя непробуден сън. Един ден, 100 години по-късно, млад принц минал през гората, когато изведнъж забелязал нещо, което досега не бил виждал. През дърветата се извисявала висока кула. Попитал случайно минаващ човек дали знае какво има там, а той му отговорил: Не съм сигурен, Ваше Величество, но помня, баща ми е разказвал история за най-красивата принцеса на света, която била прокълната да спи непробудно в продължение на 100 години. Само целувка от истинска любов може да я избави. Смелият принц решил да провери дали легендата е вярна и тръгнал през гората към светещата кула. Дълго се борил с високите храсти и острата тел и забелязал, че веднага след като минал, храстите се затваряли след него. Това го оплашило, но любопитството му било прекалено силно и продължил пътя си. Принцът най-накрая стигнал до замъка и бил шокиран да види спящи хора навсякъде. Съдейки по облеклото им, изглеждали все едно са там от век. Дори това не било в състояние да го откаже и започнал да претърсва стаите, докато накрая не стигнал до върха на кулата, където намерил спящата принцеса. Принцът се доближил до леглото и я целунал. В този момент девойката се събудила и му се усмихнала. Чакахте да дойдеш. Какво ти отне толкова дълго време? В този момент и всички останали се събудили и продължили работата си, все едно нищо не се е случило. Организирали огромно пиршество, на което имало изобилие от вкусни блюда и вина, и били поканени всички от кралството. Смелият принц се оженил за красивата принцеса и живели дълго и щастливо. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади. Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!